Ето сега, добре дошли. Ето, остават съвсем малко време до приключването, така че късмет. Дано броненосеца да спечели. Ето, виждате ли? Гласувал съм вече за броненосеца или... Не съм гласувал за пингвина, нито пък за рака. Това е страшно готино. Нямам търпение да видя колко гласа за кого. Ще остана до края. Буквално това ще продължи още... Буквално аз държа с джойстика. Това, казвам ви, абонирайте се за канала. Моля ви се. Това ще е страшно добро, ще ми повишите. А и ако вие не сте за броненосеца, аз нямам проблеми. Въпреки всичко, и да не сте, и да сте, се е тая. Казвам ви... О, да, $2 не минус. Казвам ви, нямам търпение. Казвам ви, ето вижте, като гледам май пингвина ще е на първо място, защото виж Mob Vote. Нямам търпение. Ето виж, сега ще странам с лък. Ето. Чуя се, дали мога да оцеля пингвина и това и да кажа за пингвин. Чай, то нещо ще ни каже. О, това е. I'm so sorry, bro. What? This year's mob voting is over. Окей, брат. Айде, гласувайте. What? Той е гети маняка. Гласува за скапания пингвин. Я се лами, бе. Аз си имам лък и това, че ти имаш, не знае, че ти... Ето на мене. Моля ви се, абонирайте се за канала, оставете по лайк. Нямам проблем, че сте за друг моб. Абонирайте се за канала. Хайде. Това е страшно готино. Хора. Давай, мой. О, да, също е... What, имам... Чуя се, дали някой път мога... Моите си... Знаете ли какво? Има един ютубър на име на Престън, аз много го харесвам. Можете и за неговия канал да се абонирате. Ако не знаете английски, пак можете да дръннете камбанката спокойно. Тези честове не могат да са. Добре, аре да се дисконектнеме и да видим колко време остава. Хора, бързо, махам се. 9 минути! Вау! Това е страшно готино. Ето вижте, имам 1600 майнкоинс. Искам да си купа още. Само бонус.
Гати с 120 бонус. What? С 300. 103 лева да дам. Те нещо се шегуват. What? Само 20 лева. Гати якото. Ето сега ще направя един сервер. След това моите... Казвам се само да видя, че забрах. Не се казвам така наистина. Казвам се, тук ще ви го напиша. Казвам се така в Майнкрафт. Тук на името ще го напиша. Казвам се така скам алфабети. Абонирайте се за канала. Сега ще крият на един свят. Вижте. Цъкам мултиплеер. Он. Можете бързо да напишете в коментара къде да се спауна. И бързо. Имаме само 9 минути. Даже 8. Бързо абонирайте се. Качвам го.